Честита победа, господин Попов. 8 мача, 8 победи. Доволен ли сте от видяното днес? Ох, не беше видяно, ами преживяно. На приливи и отливи отново играхме. Силен последен гейм, което е много хубаво. Измъкнат инфаркт на втория гейм с добра серия на наши силови сервиращи, което рядко се случва и трябва да се отбележи. Иначе бяхме по-колебливи в посрещане, което се отрази така на стихийността в нашето представяне. Редувахме и добри, и по-слаби моменти. След като взехте първите два гейма, може ли да се каже, че имаше спад в играта ви в третия гейм? Загубихме го. Значи, естествено, че имало спад. Малко не очаквам, защото измъкнахме трудно втория гейм. Всички мислихме, че всичко лошо е свършило, пък то се оказа, че не. Но нека е. Днеска Яни Георгиев се включи на място на Ивайло Стефанов. Още една от скритите ни резерви се появи на игрището. Те неща са хубави. Какво трябва да се промени в играта ви, за да няма други такива инфарктни ситуации? Ми не знам какво искате вие. Ние повече от това да побеждаваме. Много не искаме. Разбира се, че ни се ще всичко да бъде идеално, но това е много трудно постижимо.